Здравейте хора, това съм аз, Giant Lloyd, и сега ще ви направя моя първи клип, ревю на моите LEGO Ninjago фигурки. Да, виждате, ето отпред, това е Джей от първи сезон. Това е Кай от първи сезон, Зейн от първи сезон. Тук имам още един Зейн от първи сезон, Кол от първи сезон. Тук е някаква змия от първия сезон. Лойд от първи сезон, обаче аз мисля, че този е от трети, нали, заради костюма малко. Кай от втори сезон. Златната нинджа от втори сезон. Тук имам един каменен воин от втори сезон. Лойд от трети сезон. Кол от трети сезон. Зейн от трети. Пиксел. Сенсей Гармадон. Генерал Криптор. Злият Ву. Сега ще ви покажа фигурките ми от четвърти сезон. Ето го и Лойд от четвърти сезон. Джей от четвърти сезон. Този му забравих името, майче беше Ейзор. Тук имам и един Анаконтрай от майстор. Чоп. Капал. Джангъл Лойд. Джей Джангъл. Кай Джангъл. Титаниум Зейн. И Джангъл Кол. Аз сега ще ви покажа моите фигурки от пети сезон. Кол Ерджицу. Джей Ерджицу. Кай Ерджицу. Ето го е Лойд от пети сезон. Джей от пети сезон. Кай от пети. Кол от пети. Зейн от пети. Ния от пети. Тя е от шести сезон. Сега след малко ще ви покажа и другите от шести сезон. Самурай Хикс. Сенсей Ву. Аз имам и още един Сенсей Ву от пети сезон. Сега ще ви го покажа. Сенсей Ву, ето го. Ронин. Баша. Сега ще ви покажа и другите призраци. Гултар. Призрачния стрелец. Майсторът с веригите. На тези двата не им знам имената. Тук имам едни скримери. Аз имам и още, но те са едни и същи. Няма да ви ги показвам. Ето го. Забравих да ви кажа, че тези два Сенсей Вута са и от 6-ти сезон. Ето ги. Ето ми ги джевите от 6-ти сезон. Имам два, защото един е с пиратска вратовръзка. Лойд от 6-ти сезон. Кай от 6-ти сезон. Зейн от 6-ти сезон. Ния от 6-ти сезон. Кол от 6-ти сезон. Флинплок, пирата от 6-ти сезон. Дублон. Кланси. Сайрен. Скуифи. Буко. Маймунката на Наракан. Докшан, тя ми е най-голямата фигурка. И последният ми от пиратите е Наракан, джинът. А сега ще ви покажа фигурките ми от 7-ми сезон. Денят на отишлите си. Моров Целен Флойд, той не е от деня на отишлите си, но аз забравих да ви го покажа от 5-ти сезон, където е. Сега ще ви го покажа, имам и косата му. Ето го с косата. Малко съм му изтъркал лицето. Капитан Сото, той ми е от затвора Криптай. Каменният войн от затвора. Зейн като затворник. Тук имам един полицай. Имам и онова малко момченце от 6-ти сезон. На кутията ми пише, че се казва Нелсън. Ето го. Ето го и без маска. Ето ми ги и скелетите. Сенсей Ву, един от тишлите си. Пайтор. Моро. Тук имам два ниндроида. Ето го оръжието. Ронин от един от тишлите си. Той е с инкострието на майстор Чен. Още два каменни война. Кол от 7-ми сезон. Сега ще ви покажа и другото му лице. Ето го. И отзад. Еко Зейн. Един от учениците на Сенсей Янг. С
Инкострието на Сенсей Янг. Ето го. Още един кол от отишлите си. Лойд от Диня на отишлите си. Кай. Джей. Зейн. Ния. А сега ще ви покажа и фигурките ми от най-новия сезон. Те са ми най-малко. Ето го Кай от най-новия сезон. С зелената ръкавица. Джей от най-новия сезон. Това са всичките ми змии от най-новия сезон. Този беше някакъв генерал Блънк. Мисля, че ето ги тук и другите змии. Забравих да ви спомена, че този Ронин и Сенсей Ву също участват в най-новия сезон. Извинете за това, батерията ми пада. Сега ще ви покажа фигурките ми на Nexo Също ги събирам. Ето го. Клей. Мейси. Тук имам още една Мейси. Ланс. Кралят. Робин. Аран. На този не му знам името. Както и на този. И на този не му знам името. Аз само на едно от Nexo фигурките си чудовище знам името. Сега ще ви го покажа. Ето го чудовището. Лавландия. Аз имам две. Ето е другата. И другото ми чудовище. Ето го и Аксел. Той ми е единствената оригинална фигурка от тези на Nexo. А сега искам да ви покажа още две фигурки на Ninjago от 5 сезон, които забравих да ви ги покажа.